Мини Марица Изток, еднолично акционерно дружество, е най-голямото въгледобивно предприятие в Република България. Експлоатира източно-маришкото лигнитно находище и е с определяща значимост за националният енергиен баланс на страната. Повече от половин век дружеството работи за светлината, топлината и икономическия просперитет. Работата в Мини Марица Изток е изключително отговорна, а тежкото минно оборудване включва роторни верижни багери, насипообразователи, гумено лентови транспортьори и задвижващи обратни станции за тях. Те се обслужват от различни специалисти. Една от отговорните професии е механик минни машини на багер RS-4000. Сред основните му задължения е да познава технологията на работа, производствените показатели и техническите данни на багера, както и да участва в плановете и аварийни ремонти на механооборудването по издаден наряд и да поддържа в изправност механичното оборудване на съоръжението. Заемащия длъжността извършва сложни и прецизни операции по него, следи и контролира оптималното натоварване. Механик мини машини проверява и извършва настройка на нормалното функциониране на предпазните блокиращи контролни устройства и крайни изключватели, преглежда, демонтира и монтира дефектирали машинни части и възли и съставя ведомости за това, проверява и регулира пневматичните, хидравлични и спирачни устройства по багерите. Работника разчита техническата документация по механичната част на багера, извършва заверка на повредени възли, детайли и конструкции, ръководи ремонтната бригада при демонтажа и ремонта на редуктори и работата по тях, ремонтните работи по кофовата верига, роторното колело, хода, бункера и стрелите на багера. Той трябва да спазва стриктно правилата и изискванията на правилниците и инструкциите за безопасна работа и да участва при приемането на багера след годишен ремонт, да спазва трудовата и технологична дисциплина, да почиства и поддържа работното си място съгласно изискванията на санитарно-хигиенните норми, както и да определя годността и техническото състояние на отделни детайли, механизми, възли и машини с помощта на измервателни уреди или чрез визуален оглед. Механика самостоятелно определя последователността и реда за извършване на ремонтните операции и отстраняването на възникнали неизправности в механизмите и машините и след това отразява в оперативните дневници състоянието им, като точно записва характерът на повредите. Служителят е длъжен да познава средствата за пожарогасене и да си служи практически с тях, както и да опазва и съхранява намиращите се в машинните зали на багера технически документации, апарати и инструменти, да използва рационално и целесъобразно предоставените му материали и резервни части за поддържането и ремонта на механичното оборудване на багера. Механика информира устно или писмено инженер минни машини на участъка за извършените ремонти и констатираните от него неизправно повреди или липса на части от оборудването, както и за състоянието на личните предпазни средства, поддържа инструментите, уредите, апаратите и приспособленията винаги чисти и в изправност, а при съвместна работа с други работници проявява грижи за безопасното извършване на работите. Служителят също така участва в почистването на бункерите и лентовите транспортьори на багера, а при необходимост и в почистването на ЖП коловозите, ако има такива. Задължително подава информация на машинист на командно устройство при извършване на планировка на багера за правилното отработване на зададената нивелета. Важното е специално за механиците, поддръжката, да познават много добре съоръженията от тежкото минно оборудване. Това включва багера, лентовия транспортьор, станциите за довиващи и да осигури нормалната работа, експлоатационна на съоръженията, като без да намаляме безопасността, нали? Значи това нещо се осигурява с познаване на детайли на съоръженията, евентуално техните по-нататъчни такива аварийни ситуации. Трябва да се предвидят тези неща и в такива планови ремонти да се отстранят на време, за да не се прекъсва работния процес на съоръжението. Значи трябва да се предвиждат евентуални по-нататъчни проблеми, да се вземат мерки за тяхното отстраняване и да ни довежда до аварийно спиране на машината. Професията е отговорна, малко и така психически натоварена, нямаме време за колебания, трябва да се отреагира
веднага, колкото се може по-бързо и да се взимат адекватни решения. Затова много важно е професията механик на багер, за да, наблюдавайки работа на машината, да предвижда евентуални, нали, последствия, за да се предвидят ремонти, нали, когато има нормално спиране или годишни ремонти, да се отстранят, да не се допуска аварийни ситуации. Понеже така имаме планове за изпълнение, времето на притиска, графици за изпълнение и много важно е машината да работи планово без спиране. И това вече се иска от екипажа на багерите, да познава неговите експлоатационни качества, нали, в рамките на нормалните, за да може да се изтиска от машината всичкия ресурс, но без да води до аварии. Работникът разговаря и за осигуряване на нормален режим на работа на механооборудването. За срочното и качествено извършване на ремонтите по машините и съоръженията на багера, за правилното и точно съставяне на дефектните ведомости, както и за техническото обезпечаване на механичната част на багера и съоръженията с повишена опасност и увреждане на инструменти, части и възли, водещи до престой на багера по негова вина. Служителят носи отговорност и за разхищение и нецелесъобразно използване на части и енергия, за неспазване на изискванията и правилата за безопасна работа, за нарушаване на трудовата дисциплина, както и за взетите от него решения по време на работа. Механик минни машини на багер RS-4000 е пряко подчинен на инженер минни машини и машиниста на командно устройство на багера. Той задължително трябва да участва в организираните или финансирани от дружеството форми на обучение за поддържане и повишаване на професионалната квалификация и подобряване на уменията.